Аз съм Спенс, а вие гледате ORV+. С бита на диджея почва песента. Певицата после певеца рапира сега. Но не за телефона ни да става купона. Най-мия патенце да се пусна по склона. До късна нощ от ранни зори всички правят рап днес само за пари. А любовта остана някъде там на заден план. Напреден дойдоха музикални шити. На една сутрин се събудих, погледнах се в огледалото и си казах: какъв рапър си ти, бе? Искаш много пари, искаш скъпи коли, нямаш ги какъв рапър си ти. И си направих едно парче. Аз съм винаги бил за автохумора, за това, че ако не можеш да си направиш ти сам със себе си хумор, то какво остава, ако някой друг си направи с тебе, трябва да много насериозно да ги вземеш нещата. Какво мислиш всъщност за българските рапъри? За кой? За българските рапъри. Българските рапъри? Не знам, аз отдавна не съм рапър. И какъв си сега? Аз съм шоумен. Шоумен. По-добре ли е? По-добре, разширяваме дейността. Вече не работиме така профилирано. Добре, какъв рапър си ти беше включена в корпус за бързо реагиране? Този страхотен филм, как попадна там? Просто Стамбата ми е приятел и случайно се видяхме и му дадох едно парче да си правят стриписите на него, много добре си получил. Хареса ли ти филма, между другото? Да, хареса ми. Комичен е, забавен е, като се прибави, че това е филм, който не е с някакъв огромен бюджет. Мисля, че много добре се е получило, доколкото чух някакъв слух. Може би снимат сега втора част, ама може би не съм аз човека, който въобще трябва да ги коментира тези неща. Да, така е. Все пак не кажи, нямаш общо взето празно място в календара, постоянно участие това лято имаш. Как се чувстваш така? Кой ти каза, че имам постоянно участие? Имам максимум по едно участие на месец. За него си пускам фактура и си плащам данъците. За 10 лева, сигурно? Фактура ли? Да. Стига сега. Толкова ли си обесценяваме труда? Отдавна сме легални ние. Нямаше време нас да ни налази по-древните риби. Добре. Плащаме си осигуровките, плащаме си данъците, всичко е ток-жици. Няма да те питам за бъдещите творчески планове, но все пак песничка. Да, песничка записал самия, мисля скоро и да я снимам и да я пуснем. Къде? В нета. В нета. Това ли са медиите днес, нета? Не са само това. Факт е, че още радията и телевизията въртат музика, но на мене не ми е специално този вид медиа таргет. Бих си казал каквото искам, пък нека да го слушат само в нета. Ако могат да го намерят в нета, защото могат да го чуят и само на живо, както тази вечер на Лаплая, и следващия път, когато го чуят, ще бъде пак на живо на някой друг лайв. Се развива бизнес, вижда, а как авторска музика не вижда. Затова си правя това малък слив. Времето за мен работи ти, както казват ето и ти.